Този текст е написан като доказателство за какви невероятни и неочаквани ситуации може да попадне вашият мозък и как да разреши правилно евентуален проблем. Началото ви беше трудно, но сега четете текста автоматически, без да се замисляте замислете излишно върху написаното. Ако разбрахте този текст, бъдете доволни от себе си. Не всеки човек може да прочете този текст. На колко си години? 7. На училище ходиш ли? Не. Що? На лято ще ходя. На лято ли? Добре. Не, на лято, на есен. Добре.